Здравното министерство има волята да изпълни набелязаната оздравителна програма за врачанската болница, като реални положителни резултати се очакват до 6 месеца. Това е заявил министър Кирил Ананиев по време на петъчния парламентарен контрол в отговор на отправено питане от народния представител Николай Иванов. Повод за поставяне на темата на дневен ред са задълбочаващите се проблеми в лечебното заведение с ненавременното изплащане на възнаграждения, напускане на персонал и съществуваща опасност от закриване на отделения. Потърсихме господин Иванов, за да коментира даденият му от здравния министър Кирил Ананиев отговор. От отговора стана ясно, че министерството има волята да изпълни оздравителния план, който е съставило за оптимизиране дейността на врачанската болница и спасяването й, като срока, който очакват да има резултат, е около 6 месеца. Важното е, че министър Ананиев е ангажимент за болницата да запази пълен обем дейността си с изпълнението на този оздравителен план. Аз му вярвам на този етап и съм сигурен, че Министерството на здравеопазването има волята да го изпълни. Министърът е обяснил още, че за поддържането на сегашното високо качество на медицинската дейност и достигане балансираност в финансовите потоци на дружеството се предвижда преструктуриране в броя на леглата с 10-15%. Запазва се лекарският персонал, преструктурира се административният до 150 души. Осигурено е оптимално съотношение лекари-сестри, като съкращаването на специалисти по здравна грижа е предимно за сметка на пенсионирани служители или такива с ниска степен на натовареност. Работи се и по постигане на договореност и с кредиторите на лечебното заведение за отсрочване на запорите. Според Ананиев, с тези мерки ще се възстанови доверието на хората към болницата. За постигане на всички набелязани резултати обаче, според Николай Иванов, е необходима промяна в ръководството, за която здравният министър се е съгласил. Министерството, каквито и добри намерения да има и да декларира ясно отговорно за спасяването на болницата, без работещ и силен персонален ръководен екип на болницата няма да успее. Изразих моето мнение, че сегашното ръководство на болницата отдавна е загубило кредит на доверие и към лекари, медицински специалисти, служителите в самото учебно заведение и към обществото от нас. Министърът на практика се съгласи с това, каза, че наистина има проблеми в ръководството на болницата, но светлината на повдигнатото обвинение към сегашния директор ще изчака становището на прокуратурата и ще предприеме мерки. В крайна сметка последната дума в тази насока може да бъде на здравният министър, в чието правомощие е промяна в ръководството на лечебното заведение.